И здравейте хора, аз съм Ил98 и днес сме не. Кажи си. Ти играем Skywalk. Да, трябваше да изчакаме 5 минути, с всеки с името си. Ами ти казваш... И играем Skywalk в сервер в SG, Arsenal Gaming. Всъщност... няма да читаме всъщност, смисъл искам да кажа, че ако падна сега няма да умра. Но ако паднем, нали, с сайта ми, ще си ги хвърляме и се връщаме. Все едно сме умрели. Ами то принцип сме умрели, но все едно. И да, за да... Нека първо обаче, аз ще отида на спауна, да им покажа, нали, как да стигне тук и... Значи спауна. Аз пък ще убера дървото. Ето как погледнете надолу и се обърнете на 180 градуса. Има минигейм Skywalk, табелите сочат към коя посока е логото на миниграта. Ако не ви се ходи до там, просто цъкате табелката и ви почва. Ето тук сме. Да, той почна вече, само ще ме изчакаше малко. Да. Не кради нещата от често да им покажа и аз. Няма бе, няма, аз само обрах. Да, ето това е логото, сега ще ви покажа. Тук на български, тук на английски. За да направите остров, просто пишете I want. Е така, но аз вече нали имам това. А за да покажете някой както аз направих. О, ябълка. Е така, I want invite. И името. Само това. Да, и това пише. А за да видите командите, I want info. Help there. Иво. Да, пише ви I want level. Да. Не дей казва толкова много подробности, това ще кажа. Хората не ги интересува. Не, напротив, интересува ги. Саплинг. Не имам предвид, че може да направим съвсем отделен клип може да направим за ревю. Не, няма да правим, айде стига сега. Не. Предлагам. Добре. За да видите, значи сега I want help. Restart, set home. Даже ще направя в момента I want Вижте ни set home. хубавите айтеми в честа, които не сме пипнали. Set home, level player, секунда не пипай още малко. Да бе, сега показах айтемите. И една от най-важната команда, I want lock. И сега само аз и Ники можем да чупим на нашия остров. Никой друг не може. Да чоплим. Да чупим, казах. Да чоплим. Това ако искате да примерно I want kick коки и това ще го кикне. Не. Това всъщност не съм проверявал. Да, тук виждате... я да видим тук ли в сервер ли. Ще да се портна при тях, за да им покажем. Ти, Ники. Добре. Добре, сега... така. И да, ето левел на острова има 58, което да значи смисъл. Не знам как ги определят тия нива. Нашето е втория, не да сме парали нищо. Ще направя крафтинг тейбъл. Аз ли ти? Аз направих. И само да ви покажа още една команда. Това беше команда за челенджите да се виждат. И днес нямам. Тази команда има супер юзъри нагоре. Мисля, че... да, точно. Пишете на колена черта си. И ето лесни, нали средно, трудно и супер трудно, нали за мастер. Значи лесното е Cobblestone Generator. И когато напишем, нали, си името, Cobblestone. Ето Rank Easy, Reward 3 leather ви дава. Experience Reward дава ви 30 level XP. В момента е 10, това не го слагам. Play this challenge, да. Когато го направим, нали, Cobblestone, то ще провери и когато пишем CC Cobblestone Generator, ако имаме Cobblestone, ще ни даде 3 ледери и да почваме вече, наистина. Това е в честно. Мога клип стана 3 минути само твоите говорене, има седно. Да, смисъл. Ето това е в честа. Аз в момента мисля да направим Cobblestone Generator. Да, аз ще направя така кирките да знаеш. Окей. Ти направи там клечки и глупси. Добре. Оля сега представи си да го прецакам. Не го прецакам. То между другото по-хубаво да качвам такива. О, не! Фък. Не ми каза, че го прецакам още. Не съм. Ама...
Сент! Ползваш, Стана се. ползваш ли текстур пак? Не. Етикета. Како е? Чест. Откъде? тук Cobblestone ли имаш? Да, имаш 66 космо. Окей. Но чакай, тук какъв е смисъл от... Не, да. Тук има и санд. Между другото само едно нещо като съвет. Ако сложите лед така и го чупите, не го чупи. Ще изчезне просто. Това между другото, за да чупите лед. В смисъл, за да стане вода трябва да има блок под него. Аз ще се Пази паразаля. Пази се, моля. Добре, И тук слагай това. ти си професионалист, как ще объркаш? Добре, сега пред трябва да шупим дърта. Да. Чакай, само първо е това. Тук. И така. Имаме си Cobblestone Generator. Сега Чакай. пишем CC. Стой малко, стой. CC Cobblestone. Чакай да преместя честа. Cobblestone. Ники, нали знаеш, че... трябва да изкопаеш 64 Cobblestone. Окей, това не го знаех. Вземам се. През това време Ники ще прави някакви неща. Ако искаш, ето ти... Имаш ли семена в пускаш? Имам 4. Ако искаш за сей семена... Чакай да обера айтемите да преместя семе чест, защото... Окей. Ето ти това. Сапинга не ми. 3 цента. Не сапинго го засей между другото. Знаеш... Трябва ни дърво. Дърво. Засей го наистина. Колко по-бързо. Чакай. Да. Ами аз имам 16 дърво. Чакай. Аз ще го... Това знаеш, че е малко. Ще го заседя, чакай. Не. И даже на другата Ето. страна. В смисъл... Да, ще ползвам. Окей, и още едно, ако имаш място. Имам още 5. Има още едно слушай, или... Не, Ами. По-добре не. Да си развимеш и такова малко. Да. Честно. Където ми викаше да не обяснявам толкова отделен клип. Няма правим отделен клип, в смисъл. Хората да знаят, защото половината със сигурност няма да знаят как се прави пълно това с челенджите и Ами да, ама то по-добре си направиш са отделен урок, вместо да обясняваш. Найде ме. В смисъл, това беше 1 минута максимум. Не знам. Анди. Давай как ти. Така, сега, я да ви често пак. Ще ползвам после, ще направим Infinite Water Source. Защото имаме вече 2 лева. Имаме дори леко храна като за старт. Трябва ни после през нощта скелетони, за да посадим тия мъшрумс. Мисля, за началото това да ни е храната, в смисъл. Освен тези pork chops и... Да направим мелон фарм, ако искаш. Какво да направя? Мелон фарм. И според мен ще изчакаме вечерта да стане да убием няколко скелета. Знаеш какво беше добре да направя? И Да снижа малко едно ниво надолу, защото... Долу има още 2 нива. Нали знаеш, че нали знаеш, че нагоре може колкото искаме. Не, той е до 57-56 мисля. Нагоре още. Мисля. Да, в смисъл доста е. Аз даже отдеве проверих едни, нали без да искам спортних. Те тиха направо, не знам, супер много неща имаха. Честове, моп... Имаме още лед и... още 2 такива. Знам. Между другото и този лед може да си го направим тук за фермата. Да. Лед, смисъл... Това ще го ползваме, за да направим Infinite. Такова нещо. И сега малко е тупо, нали, тези, които ме гледат. Да, правиш едно и също нещо. Да, съжалявам. Ако бях само, щях да го забързам, но... В смисъл... Честно. Аз съм почти готов да е. То вече стигна готово, защото аз няколко изгубих вече. Ами ние имаме 60 в стака, в честа. Имаме стринг, колко... Булшит, що пак, то стана така, бе? Моля те, умолявам те, не казвай булшит. Добре, виж, това без да го пивам и това стана така. Явно си го пипнал. Няма как да стане. Интересно. Имаме 15 пържоли, 2 кактуса.
И Явно. 3, 2, окей, едно. Упс. То принципно не трябва ли тук да има някакви портали към Недъра? Yes! Така, вижте. The Cobblestone Така, Challenge. О, да, ха. Супер. Те май хората го виждат дори. Да, успяхме да минем Cobblestone. Как се гледа чаленджа? Island Е, Is. Си. Не, Island, ами Island. И да, това е наградата. 3 ледър. Дава ми, 30 левел, като, в смисъл не левел ми 30 XP point. Чай са. И вече 6 левел. Current War List. Това не мога да разбера смисъл. Окей, 3 ледър. Към принцип някакво правим сама и... Не, чакай, има. Много какво да правим? Ма ни трябва дърт, човек, защото... Готово свършим. Това беше. Не са... Минахме. Чакай. Опа. Добре, ясно. Сега трябва да оправя малко едно нещо. Така... То пътно ще... Ами, от тази страна да може, от другата страна да може. По-добре ще. Как искам нещо да направя. Как? Добре, чакай. Аз я взех, спокойно. Ще се стресна и викам, какво става тука? Спокойно. И как я направи на лед, бе? Булшит. Добре, давай. Моля те. И давай, колкото... Булшит, това за кой така? Умолявам те. Другото сега сетих за нещо да пуснем така една вода. Да пуснем една вода. Да. Смисъл, от тук една. Защо? Моля те, спри. Смисъл, ако паднем, нали, знаеш, че умираме. Имаме един въпрос. Не трябва ли да имаме малко айрон? Да, защото... Смисъл, това е Skyblock. Че си виждал Skyblock с Iron? Не. Не знам. Така че... Аз знам. Интересното е защо... Какво? Защо го Какво? Връщам си как си беше. Ще ти дам кирката малко и ти да копаш, защото... Аз имам кирка, бе. Аз направих две. Окей. Направи един меч, ако искаш. В смисъл да го ползваме заедно. Това е мела, нали? Не бе, човек, служи един мела, нали така. Окей, така, я да видим какво имаме. Ще направя една фурна, колкото да имаме. Гробна тишина. Че гробно. Както може би, даже не знам защо е този кактус. Често да ви кажа, не знам. Мисля, че имаш някакъв челендж, където... Мисля, че това ще го разделим на някакво чат, защото май ще не прекалено голям за един писък. Ники, ти май не си играл с Skyblock. И значи, че това няма да е един епизод. Ами не, съм играл, но не съм снимал Skyblock. Да, нали знаеш, че това не става за един епизод. В смисъл, и няма да снимаме как направихме генератори готово. Да. В смисъл... Само секунда да проверя нещо, само секунда, нали? Така почнахме в 25, сега 38. Фейл. Какво направи? Нищо. Какво? И всички тихо, защото... Всъщност ще го направя максимално безопасно. Паднах. Яко. Имаш ли Cobblestone? Дай ми да почвам отдолу подход. Значи почнахме в 20... Да, между другото да обясня, защото явно има още хора, които не знаят. Аз ще събирам. Както ето този, нали, той попита. Значи, всяка група има различни права към минигеймс, освен, нали, значи, User Default групата има права към Skyblock, е това, Skyblock, още The Walls и още нещо май беше. Survival Games. Super User, не Survival Games, не. Super User има Survival Games. Чакай, то... Paintball. Survival Games не могат да играят обикновените потребители. Да, точно така. Super User има Spliff, Survival Games. Мисля, че Mega User има Paintball, нали?
казвам ги... В смисъл, нали, има пейнтбол и от на другите групи правата, в смисъл. Мега юзър има всички минигри. И нали там SMS модератор, SMS админ, вече нямат други, защото това са всичките минигри. И Ники навсякъде влезе такова изпълнение. Аз ще почвам... Всъщност това ще го обезопася още малко. Добре, честно. Не, всъщност. Това дърво не трябва да порасне. А с кой говориш? Ами, по принцип да, ама... Нали знаеш, че не става веднага. Минимум 10 минути. Да, това е едната. В смисъл. Виж какво правя? Спасяваш. Да. Опс. Секунда. Какво е твой? Да. О, фак. Нещо ми... О, Моля те, не казай. граждани. Добре. Bullshit. Та лястовичка. От мене. Да, знам. Да, стига си. Случайно в момента е 7 часа. Искаш Моля, 7 часа. Сори. Чакай, ще развлеса, не го чупи това, не го чупи. направи ли долу да има платформа? Ще бутна да паднеш. Не знаеш, че... Няма ПВП. В момента в Skyblock, бе. Иначе има PvP, което не точно правено, има малко. Е така малък. Да, е така малко. Имам... Че ще направя меч. Имаме много малко дърво. Еми, да, защото трябваше чакаме. А ти точно как ги То направи? имаше, Или те бях? имаш. 32. Ай, супер. Да, между другото в Skyblock, нали, нормално не би трябвало ви дава толкова неща, но... Не ви Защото сме добри момчета. прозвуча. Добре, айде, добри момичета. Доволен ли си? Ами, по твоята логика е така. Добре, може да махни тази тема. Просто... И сега какво? Еми, и сега е това. Упс, така. Упс. Къде е другия кактус? Ами, ето тук и ето тук и ето тук и... Не, мукам, наистина. Това тъпо. Така, опа, не, това тук. Не, всъщност това е малко тъпо така. Единия кактус. То са хвърли в лавата за един кактус. Той е тук. Естествено, моя кактус. За малко. Аз ще си копая къбълстоун. Ники, моля те, помислих, че е Да, ще ходя да плувам в лава. Не ми пука, че ще умреш. Добре, сега ще Не, взема бузики. момчета и ще умра. Моля те. Не, пускай се. Амо не ме заплаши. И... Така, Упс. Окей, почвам платформата, само да погледна нещо. Табелка, какво ли може да правим с нея? Ами... Чак само... Лист... Да, няма лист. Така. Apple Collection. The fuck?
Имаме проблем. Колектор, окей. Чакай. Хм. Reward. Това дърво мисля, че няма да порасне. Чакай. Къде е таковата? Съберете 2 ябълки от дърветата. Ти Две събрали ябълки, 2? Да. Напиши CC Си. CC Apple Collector. Е така, чакай. Е това го напиши. Аха. Гатяк. Ще ти даде... Ще ти даде... Чакай, че не виждам нищо. След 10 минути ще спираме епизода. Ще стана точно 30 минути. Извинете. You don't have... Опа, чакай. Трябва да взема двете ябълки. Те са 3 всъщност. Окей. Не, ти не трябва да ги държиш Не, просто. трябва да ги държа. Хали. Имам... Браво! Мога това. Два Всъщност по сапунда. 2 от всеки вид. Слушай ги. Да, това че пише. Я да видим сега какво остава. Не, чакай. Май Що? сме прецакани. Я напиши си и виж какво Stone Generator в зелено ли ти е? Чакай. CT, Cobblestone. You have Не, not само едно C. unlocked the challenge yet. Значи отделно ще ги правим, смисъл. Това Какво прецакаме. ни трябва да минем всичките, така ли? Нищо. Не, нали препоръчително Имаш е ли така да кофа? се минава в скаба. И ела, вземи Да. тук водата. Само искам да видя какво иска това. Preference пшеница. 64 пшеница и това е лесно. Ела тук. Мале. Вземи водата от тук и от тук. Аз ще, отивам Къде да отиваш? го правя това. Да правя... Дървото Платформа. порасна. Не, ще Спирай. го гледам. Дървото Не знам. порасна. И сега ще го обезнаследим. Дали нямаш наследници? Тъпо дърво. Расист. Аз не съм расист. Да, и това бък, дето мисля, че ще стане, то пък взе, че стана. Като бък, бе? дървото порасне и пречи на кактуса. Застава върху кактуса. Ще го махнеш. Това не е бък и ти просто ще го махнеш. В смисъл, Аз толкова го е приемам чудо. като бък, но все. Мале. За теб всичко е пак. Дървото има наследник, не е честно. И затова... В смисъл, това не трябваше да го правя, но... Чао, наследнико. Уоу. Ти говориш. Добре. И добре дошъл на наследник. Така. Ох, мале. Мале. Лота ти къде Таков отиде? съм, че... Тук съм. Ето ти изпеде ръца. Мъга. Не. Още не викаш. Така. Да се надяваме, че съм учил и никаква идея. В смисъл, не учих. Затова сложих вода. О, фак. Там е Войда. Изглежда, what the fuck? Какво буква? Омага скуит. Къде бе? То между другото и в тази вода може да ловуваме риба, не ще е работа. Той в Знам. един блок вода може Да да купуваме. купуваме. Да ловуваме риба. Minecraft Logic. Между другото, скоро ще имаме Skyblock Shop, специално за Skyblock неща. Ники, извинявай, че ти го казвам, само че... Уоу. Аз ще го правя това. Да. Ей, ти имаш брат, бе? Право.
Ай, сега ти Първо. го обясни следи. Давай. Обясля си. Омага. Съботната фиданка. Добре, защо трябваше да го щупиш това? Чакай, така. Иво, искаш ли да умреш? Ами, не дей стъпва Не. тук тогава. Не. Воу, добре, нещо ми става. Секунда. Така. Какво прави? Упс. Не, чакай, сега наистина, трябва да свалим. Значи виж. Защо го щупиш по дяволите? Защото, както ми забелязваш, ще сме на А сега ли е по-долу времето да ниво. ми го Как ще кажеш? чупим? Ами да, Аз ти те можеш да питах. попиташ преди това. Идиот. Не съм чул. Нищо лично. Пър- Упс. Опа, не, ще е така. Браво. Да, целият дърт падна долу. Не, аз го взех. Така. Тази лава всъщност... И сега бягаме на по-долен левел. Еми, значи трябва да събираме както си и Да. всичко. Точно. Оф, чакайте малко само. Шми. Аз ще май прецаках. О, не съм. Уф. О, баците, как ми спамат в скайпа, много се нервно. Добре, моля те, Давай, само не давай, се оплаквай, спокойно. наистина. После като спрем клипа ще си излия душата. Не се тревожи. Ха. Нещо сигурен ли си за това? Ама изчакай не, да пораснат поне семената. Или поне знаеш какво направи, чакай. Пак да отидем Чакай, пак на чакай. по-долен лева, само че като Ано. стълбичи го направи, и там си го направи, да го кажем. Да си ги направим примерно, ето там може да е... Чакай, спокойно. Значи, сега отивай надолу. Какво надолу, бе, бац? В смисъл, чакай. Стой така, стой горе, така. Аз ще направя пътя. Ако пега както се коли ще стане, не знам бе. Омага, значи той дърво или няма наследници, или ти си обрал наследника. Взел си наследника Какво на съм? той дърво. Значи е без Не наследници. съм. Fuck. Лак. Окей. Брррр. Добре, сега отиваме на по-дали лево ли? Да. Само трябва да махнем водата. Искаш ли кофа? Отивам само на кофа, ма хубаво е да е. В смисъл, за да помагаш да обираме... Да убием водата. Да обираме. Само секунда, моля те, Качваме. какво правиш? Нали знаеш, че това горе ще го махнем, аз го правя като платформа. После да мога да Защо слезам го правя? да може сами да се качвам. Какво искате пък сега, ихма? Ние имахме ли две въглища всъщност? Ами Да, вече аз няма. едното го сложих във урната. Ми изпуснах ги долу без да искам. Защо? Не, да възикам се. Без да искаш. И Радвам се. Ти трябва да се радваш, че са в теб. Шегувам се. Така, сега ще махна водата. ябълките и ми даде саплинги. Постави тия семената там, чуле. Да просне. Ама без Спокойно, аз ще махна всичко. Някой спечели на Далос, също имаме Далос доста як половин. Упси. Упс. Не, секунда, че... Какво правя в момента? Изкуството да обираш дирт с брадва. Това всъщност...
Иво. Ой! Сега, падна. да. Ники, ние ще трябва да спираме чакай клипа, да вече стана доколкото е. половин час. Честно, госпожа, и спирам и аз. Окей. Ами, Ма не, аз не съм окей, спрял, ние фраере, ще това спрем беше заедно. всичко. Чакай. Само да махна водата. Мисля, че моят клип Не стана на вече. 2 часа, но все едно. Еми, да. Еми ще го свържиш просто. Чакай. Стой така. Секунда. И тази вода бавно ще се... Само да направим платформата и слушаме вече. Да, сложи няколко торча и ще свършим. Ще съм само да обрапа. Аз сега спрем таковата типа. Чакай. Ще После си ще затворят тъпия прозорец. Окей. Окей, Абе, лотаре, спираме вече. Чакай само да направя Готово. платформата. Не. В смисъл ще 35 минути примерно. Не точно. Да сме сигурни, че ще вземем всички. Окей, сега. И мисля това примерно да сложим такива стон, къбълстон ограждения. Не! Чакай, не го чупим по тези места. Чакай. Чакай се, стой. Стой, не Що? мърдай, не дишай. Защото имаше сидове. Защо? И си ги обрал. Аз Добре, махнах бе, някои бяха на порастване, защо? Спокойно бе, аз. Не точно, еми нямаше взел ги чакаме лопатата? сега примерно. В смисъл. Аз имам, аз я направих. Да. Ти имаше лопата? Сериозно? Ще удрям глата с правата лопата. Малко се прецахме, че вече няма игра с блокове. Всъщност, ето тези може, но ще има челенджи, които дава игра с Окей, блокове, сигурно. аре, това беше всичко. И да, това беше от този епизод. Ще се видим другия път. Чао.